така се прави Брюлингтън. Глистерин такова мелон. Някои хора не знаят как да прави магма крем, ето как. И ферментирано око. Ферментирано спайдър айл. Сега за страничките. Първо ще направим така. Да ви покажа как се правят, защото някои не знаят, защото са нови на Майнкрафт. Така се правят. И ще ги напълня с вода. Така. Това беше за страничките. Сила 2, която е много полезна полшинка. Слагате първо Netherwart, Blaze Powder и Glowstone Dust. И стават странички 2. Poison-ката. Да, Poison за 16 секунди, най-силната, която е бърза за намалянето на демидж. Първо Netherwart, после около паяк нормално, Glowstone Dust и едно Gunpowder. Това е Poison Key. Следващата е една от най-важните, Fire Resistance, който ви пази от лава, говорим за огън. Първо слагате Netherwart, такова магма крем и Redstone. И става Fire Resistance за 8 минути. Ако не сложите Redstone, за 3, което няма смисъл. Instant Damage 2, което е една от най-силните полшинки. Първо слагате Netherwart, после Glycerin Melon. Видяхте. Glowstone Dust. И накрая барут, за да се разпискаща. И Instant Heal 2, което е едно от най-лесните. Само барут ви трябва, но съм забрал да сложа. Netherwart, Glycerin Melon и Glowstone Dust. Тук сега виждам, че съм загрешил и не съм сложил. Така, добре. И това беше. Окей, довиждане. Чао, чао.